Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. کا ترجمہ اس آیت کا کہ اللہ کی مساجد تو وہی بات کرتا ہے. Кој то утиват на джамија и тези хора вјарват на седмија ден и испазват и дават закат и не страхуват од никој од Алла Таала и страхуват тези хора са кои то страхуват од Алла Таала и те са праведните хора денес Алла Таала. Днес слава на Алла Таала в Канада, штат Джамате Ахмадия. Алла Таала е дале възможност, че слава на Алла, Джамате Ахмадия е построила джамия, една джамия. От вас някои семейства са дошли, може би от приселили са от 40 или възможно е 50 години са дошли тука, но от 25 до 30 години тука тези хора, които са приселили, доста хора има, които живеят от 25 до 30 години, но сега те построят джамия. Имаше един център, за център имаше голям хол и са правили намаз. Затова не са обърнали внимание за джамия, че джамия да построят, защото има един хол. Но като джамат, като организация да събере едно място, техна нужда е изпълнявано, но джамията, важна нужда, която е за джамия, това е много важна. На джамия минарета и купол или сграда от джамия, това е съвсем различния цел и отговорността, който Алла Таала е дале и действа това за джамия, минарета и сградата, действа и върху ахмадийците и върху другите хора. И Алла Таала открива различни пътища за проповед и за показваме исламското учение. Това е заради това Хазрат Масия Маууд алейхи салату васалам е казале, че обръщате внимание за построиш на джамиите, че както джамат ще бъде единна, така също и ваши улеснение ще бъде за вас за проповед. И той също това е казале, че може много обикновена малка джамия да построите, но джамия задължително трябва да построите. И затова някои хора да мислят, че ние да защо правиме толкова големи джамии? Защото от някои изисквания са много повече от джамат и много хора дават големи суми, но и някои хора може да мислят, че от това бюджет няколко малки джамии може да правиме, да вместо една голяма джамия да правиме. Но ако ние разбираме цел, тогава този въпрос няма да се дига. И за това е отговор, че иннамал а'малу бинният, че намерението зависи от делата. Делата зависи от намерението. И ахмади хора в Америка
най-вече в Венкуър живеете в този щат и техния брой. Това не е една голяма джамия, голяма, и след това може това да кажа, че Алла Тала, слава на Алла Тала, който отворили Алла Тала пътища за проповед, те изискват от нас, че нашите места трябва да бъдат широки и голями. И Хазрат Масия Маод алейхи салам, обещания Месия, едно видение е получиле, че Алла Тала му е казале, че въсе маканака, че обширно, обширвай своя дом. А дом да бъде обширен, не само в къщите, че гости да живеят или да приемеме гостите. И то не е само заради това, че хора да идват, когато идват за събрание, не е свързано с това. И това означава, че джами да бъдат голями и широки. Това е видение също посочи към джами. И джамите да бъдат широки и голями. И Хазрат Масих Маууд алейхи салату васалам в това време, Алла Таала е казале Ибрахим, значи Авраам, наричале на него Авраам, и чрез Хазрат Ибрахим алейхи салам, Алла Таала е дале възможност, че той да построи хана Каба, Кабата. И най-първо Кабата е било заедно Божие, и пак са подновили неговите основи и чрез обещанието на Алла Таала. Чрез Хазрат Масих Маууд алейхи салам, света ще знае и вече знае, и няма съмнение за това, че исламското подновяване на ислама чрез Хазрат Масих Маууд алейхи салам е станало, и като духовен начин подновяване на Каба чрез Хазрат Масих Маууд алейхи салам е станало и ще стане. И света ще знае това, че това ще стане чрез Хазрат Масих Маууд алейхи салату васалам. Джамиите, които са заради тази сел, че който, че Алла е един, и да покланят на един Алла, един Бог, и заради това ние трябва да обръщаме внимание, че да построим джами. И както съм казал, че най-важното, че Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че ният, намерение да бъде чист, и чрез намерението се върши делото. И нашето намерение е това, е, че да бъде хора да знае, че един е Алла, и неговото учение да разпространяваме, и повече, най-вече хора света да знае, че Алла е един, и всички да бъдат под ръката на Алла Таала, под знамето на Алла Таала, и в нашите състояние и в нашите поколение състояние трябва да правиме промяна. И това промяна тогава ще бъде, когато ние ще обръщаме внимание, и нашите поколение, нашите деца да обръщат внимание към един Алла. И затова ние всичките възможности да използваме, заради тази сел да бъдат джамиите, да бъдат пълни, че те да изглеждат, че това са станали малко вече. И когато това намерение ще бъде, тогава голямите джамии, те не са покус пред хора. Даже те са построени заради удоволствието на Алла Таала. И инша Алла Таала, аз вярвам, че наистина вие, които живеете в тази земя, и вие ще пълните джамия с вас, и ако грижете права за джамия, това е, че да идвате редовно в джамия. И вие където ще разпространявате ислам и ахмадият учението, и така вие ще напредвате в вашия духовността,
И същото вие ще свързвате на вашите поколения, вашите деца с Аллах и правате техния земния живот и отвъдния живот също. И същото те ще бъдат, Аллах ще бъде доволен от тях. И същото вие ще гледате, че как Аллах Тала своето блага обсипва върху вас като дъжд, пороен дъжд. И когато намерението да бъде само и само това, че Аллах да бъде доволен от вас, тогава всеки град, няколко джами може да се построи и това Аллах дава възможност. Затова вашите намерение така да бъде, че следващата джамия ние, че няма да чакаме 30-40 години. Даже след тази джамия няколко още джамии ще построиме и тази джамия да бъде, ще идвате редовно в джамия толкова хора, че това джамия да изглежда малко за вас. И ние чрез думите на Алла Тала и чрез заповедите на Алла Тала да живееме и да гледаме, че джамии да бъдат малки за нас и това малки джамии ние да приемаме удоволствието на Алла Тала и когато ние редовно ще идваме, джамия ще бъде пълна с хора, тогава блага на Алла Тала безброй ще идват върху нас. Значи ние днес откриваме и до сега ние наистина, че това слабост, който вие не сте построили джамаат, не сте построили джамия и тази грешка вие ще поправате и където който градове джамия няма, вие когато ще има откриване на тази джамия, вие също ще имате другите джамии, новите джамии и както съм казал, че джамия има много важността в исламското учение. И центрове, и хол, няма това важността, няма това ценност, който джамия има. Въпреки, че джамаат има едно място, където да събират и да има място, но джамията не може да бъде замяна, джамия не е замяна за хол или за център. И тези, които цели ние получаваме, това не може да получаваме от център или от хол, където сме купили земи, там место да правите голями зали, хол, там трябва да построите джамия. В Канада за една джамаат съм разбрал, че те са купили джамия, но искат там да построят хол, но слава на Алла Тала. Че кога пак съм попитал, тогава те са казали, че ние сега няма да построиме център или хол, ние ще построиме джамия. Алла Тала да даде възможност на тези всички хора, че те да построят джамии, къде то има нужда за джамия. И наистина джамиите, след построича на джамият, Алла Тала отваря пътища за проповед и за да хора да познаете исламска религия. Миналия хутбе на края на март хутбе, който съм дал и който писма или рапорти получавам, където личи осмата, че който не са мусулмани, те обръщат внимание към ислама и чрез джамия те разбират там също. И тези мусулмани, които не са ахмади, те влизат в джамия и правят молитва и вече те познават джамаат още по-близо. И Алла Тала ще даде възможност от тях добри души ще влизат в джамаат Ахмадия, инша Алла Тала, амин. Отговорността на Хазрат Масия Маъд алейхиссалам, който Аллах е дале, едно задължение това е било, че мусулмани Хазрат Масия Маъд алейхиссалам да събере под знамето на ислама, който Хазрат Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям е донесъл от Аллах, и този шариет да познаят мусулманските хора, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям
پلوچی لے ہوتا اللہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام ادال دین یہ کہ سچکی مسلمانی کوئی تو جویت نہ وف سیالہ تا زیمیا دا سبیرش ایدہ بدت پوددنا رکا حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل ہے چی توان اشتو کوئی تو ہے چی سچکی مسلمانی کوئی تو جویت وف سیال سویت تے دا سبیرت دوائے ادنو منوگو واجنو ای سپیسیال نو دلو حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل ہے چے پریمر ادالے زہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چے کاک تو ابراہم کاک تو اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس گاسی لے اوگن زہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک آزل ہے چے دا اس گاس نے توزی اوگن ای دا بدے ملوست حضرت مسیح موعود علیہ السلام ایک آزل ہے وف مویا ویدینی موی تو ویدینی سشتو تو آئے چے اللہ تعالیٰ اس کا چے سچ کی تے مسلمانی اوت سیان سویات دا سبیرت نا پود ادنو زنامے ای تیشتے سبیرت دا توانے اوزنا چاوا چے وفتیاخ نیاما دا ایما نیکک وہ رزلیچی ہے رزلیچی اشتے بدے نو تواشتے بدے تکا کوئی تو پوستو یانو کوئی تو نیاما دا بدے نیشتو لوش ایلی دووے نیاوت نا چے مسلمانی ای کوئی تو نیسا مسلمانی زسیچ کی پراوی اپت ای پراویدنوستا ایچرس حضرت مسیح موعود علیہ السلام اسوین پراوی اپت نے موجود آئیما ای وفتوزی درجاوہ سشتو ای وفتوزی گرات سشتو سے خلے دی ملیونی مسلمانی جویت نائستی نا تازی جمعیہ شتے اوبرنے بنی مانیے کم اسلاما ای پوستروجا نا تازی جمعیہ نگیتیونی پوزیتیونی ریزولتاتی شتے ایما ای شتے ایما نا تیخنیتے امنینیے ای تکا سشتو تیخنیتے کوئی تو کومنتاری ایما چرستیاخ واشیتے نواشتے ایما وزموجنو شتے ویے دا پروپویادواتے پوویچے затоа вие да подготвате за проповед и джемија когато ще е готово веќе след една одговорноста друга веќе одговорноста ще идва и одговорноста ще увеличи и за проповед наистина че когато вие на себе си ще подготвате и когато вие ще подготвате че да увеличите вашите знания и там също вие ще поправате вашия характер вашите дела да бъдат по-добри и трябва да правате това. Иначе, заради думи, различни думи и различни дела, никой няма да интересува, че вие какви сте и каква е джемия сте построили. И така, когато за себе си ще правате промяна и това, тази промяна накара, че един момент още да напредва, и беркети на джамаат толку Аллах Таала обсипва, че хора очудват. Аллах Таала е казале в Куране Крим за джамия, въпроса на джамия, на различни места е казале, че уважението на джамия и за джамия уважението селта за джамия също Аллах Таала е казале и за джамия да бъде пълна за хора и Алла Таала е казале важността. И сега, който стих аз съм реситирал пред вас, това е Алла Таала е казале, че джемия да бъде джемия да бъде да поживи джемията, да бъде пълна с хората и само достатъчно това да казваме, че ние вярваме на Алла, това не е достатъчно. И вярата Алла Таала е слагале някой нева и Алла Таала е казале, че ако вашия вяра няма да бъде на този ниво, и тогава, ако вашата вяра да бъде на този ниво, тогава вие ще бъдете праведните хора, иначе нямате вяра, вие сте слаби, Алла Таала е казале, че арабите казват, че ние вярваме, и тези хора, които като вършния вид са били далечи от знанието и от науката и затова те не са напреднали, че да върват по пътя на Алла Таала и в обичта на Алла Таала. Алла Таала е казала на тези хора, не кажете, че ние вярваме
ne kajete samotwa che nie Allah Taala e kazale na Hazrat Muhammad sallam kajina tyak che vie ne vyarvate no vie twada kazvate che nie sme nie kharesva me islama twa moje kakaf nachinda e I след казване на калма трябва да има напредък в ислама и обръщане внимание към Алла Тала и заради Алла Тала на всякаква жертва да бъдете готови да дадете и изпълнявате заповедите на Алла Тала. Това е истинския цел който, и промяна, който трябва да бъде в един мусулманин, в един ехмеди. Че той също е вярвал на обещания Месия, значи всеки ден вашия духовността, ниво на духовността трябва да напредва и нови знаци, нови знамения да гледа в себе си. Хазрат Масия Маууд алейхи салам обещания Месия е казале, че момин, вярващи и праведни хора те са, които на техните дела доказват или дават доказателство на техната вяра. Защото техните дела такива са, че Аллах е над всичките неща. И те само и само обичат на Аллах Тала и всичко нещо, което пречи като идол по пътя на Аллах Тала, може характер, може слабост, но може мързъл. Те всички махат от себе си и само мислят за Алла Тала. И това е ниво, което ние трябва да получиме. И когато ще постигнем на този ниво, тогава ние ще вярваме на Алла Тала. Тогава ние ще вярваме истинския начин на Алла. Хазрат Масия Маууд алейхи салату вассалам, който дефиниция е казал, че те върват на много тънки пътища, значи всичко малки неща изпълняват. Той е казал, че те изпълняват права на Алла Тала и права на човечеството, права на създанието, на своето тяло, на всеки един час, всеки един орган да върви по заповедите на Алла Тала. Където вие вашите органи ще пазите от лошите дела, там също вашите мисли трябва да пазите от лоши мисли. И тогава вие ще обръщате внимание към Алла Тала. Тогава вие ще спазвате молитвите. Ако вашите мисли само ще мисли за света и само то мечтите за вашите мечти само ще мисли, тогава вие няма да спазвате молитва. Вие ще правите намаз, вие ще казвате думи на намаз, но вашите мисли някъде друго ще върват. И така Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казал, че Алла Тала е казал, че истински вярващите хора само мислят за мен. И Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи салам е казал едно знамение, че един момин, един праведен човек след една молитва почва да мисли за друга молитва. И сърцето му е в джемия. И той мисли, че кога ще бъде време за намаз и аз ще правам. Да, наистина, светските неща са важни за човек. Хазрат Масия Маууд алейхи салам много ясно ни е казали, че тези хора, каквото Алла Тала е дале задължение, или самени задължения, ако няма да изпълнявате, Алла Тала няма да ви прости. Може да е земеделец, може да е бизнесмен, може какъв да е, ако той няма да грижи за своя работа и за семейство, но тези светските дела, когато вършате, пак да споменавате на Алла Тала и пак да... И тогава той ще мисли, че тези светски неща заради дела, заради Алла Тала аз върша и тогава той ще бъде праведен човек и той ще бъде и тогава той грешни неща и грешни неща няма да върши. И когато един момин върши светските неща, тогава това става на негова вяра също. Че защото постоянно упоменава Алла и винаги Алла е пред него.
последователи, които са дали на нас пример от своя живот, това не само за нас, са като това, че ние да четеме и да хвалиме на тях, че виж какви хора са били. Те не нуждаят от нашите хвали. Алла Тала е хвали на тях и те са получили възнаграждение от Алла, че Алла е казали в Корана, че Алла е доволен от тях. И от когото е доволен е от Алла Тала, то е не нуждае, че някой друг да хвали на него. Да, тези примери на нас ни казват, посочат, че ако вие ще вървате на техните примери, ако обичта на Алла Тала ще бъде пред вас и ще вършате светски дела, тогава на вас също Алла Тала ще обича и ще възнаграждава Алла Тала на вас. Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казале, че ако Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казале, че ако искате да напредвате в вашата вяра, тогава вие да изпълнявате права за човечеството. И от там личи, че вие сте праведни хора. Не само да правите намаз и за себе си мислите, че вие грижате права за Алла Тала. Това не става, че вие получавате близостта на Алла Тала и напредвате в вярата. На вашите трябва да грижате права за човечеството. Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казале, че махнете от себе си мързъл, защото мързъл удаличава от Алла Тала. Често хора пет пъти намаз, кога питаме причината, че и често аз попитам и те казват, отговорят, че това е мързъл или не обръщаме внимание много. И тези мързъл и това не обръщане внимание удаличава от Алла Тала. И това мързъл бавно удаличава от религия също. И накрая, който страх има, че пред Алла Тала ще отиваме и ще отговориме пред Алла Тала, това страх се изчезва. Затова Алла Тала е казале, че тези хора, които построят джамиите, те страхуват на съдния ден, че в този свят, който вършате дела, на техното резултат ще получавате от въдния живот. Тези молитви, тези поклания, които само заради обичта на Алла Тала са правени и вяра в Алла Тала, да бъдеме от праведните хора и да бъдеме в рая. Хазрат Масия Маууд алейхи салам е казале, че да построите на джамиите, където са постояни в джамията, пет пъти идват в джамията, там също те дават жертва от своето богатство и те заради удоволствието на Алла Тала жертват своето богатство и слава на Алла Тала в джамате Ахмадия. Много голяма като за жертва за богатството, те прекалено много жертват за своето богатство. Има и една група от джамата, които много голями суми жертват за джамат. И много такива хора има. Те са дали 100 хиляди, даже и повече от 100 хиляди. За джамия също, който Ахмади не са мусулмани, те също жертват. Но Ахмади е различен. Това, че той постоянно чанди дава и после, когато казваме нещо за тех някакъв добра кауза за джамия или нещо друго, те много голями суми жертват, богатството жертват. И това е нещо много важно. Алла Тала на тези всички хора, които са дали, Алла Тала да даде на тех много беркет в техното здраве, в техния светския живот и отвъдния живот. Но това не може, жертвата не дава се едно нивото на таква, или вяра да не бъде, не става свършена.
даже трябва да, да, да вършите права за Алла Тала, да изпълнявате и права за човечеството. В Коране Крим Алла Тала е дал изнение и знамение, че знак на тех това е, че праведни хора различни места Алла Тала е казали. Един-два аз ще ви разказвам, че защото тези неща, ако изпълнява човек, тогава може да казва, че той е праведен и тогава той може да получава блага на Алла Тала постоянно. Алла Тала е казали в Корана, че тези хора, които са момин, те вярват най-вече, те обичат най-вече на Алла Тала. Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е казали, че истинския обич означава ибадат. И Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е казали, че покланието има два части. Едно това е, че да страхува от Алла Тала, както трябва да страхува. Алла Тала води на извор към чистота и неговия дух, неговия дух е, това е страха, откъдето душа ще отоли жаждата. И това води към Алла Тала и човек изпълнява права за Алла Тала. И истинския праведен човек иска да стане. Хазрат Масия Маууд алейхиссалам е казали, втория част от ибадат, от покланието, това е, че човек да обича на Алла Тала и както трябва да обича. Затова Алла Тала е казали в Корана, и всичките обичи да бъдат зад, и Алла, обичта на Алла да бъде над всичките, всичките обичи. И тези две права има, които Алла Тала изисква от човек, и така ще бъде истинския ибадат, истинското поклание. И Алла Тала е казали две начини различни, страх и обичта. Две такива неща са, че те не може да събират на едно място, ако човек да гледа. Че ако човек, един човек на от кого страхува, от него не може да обича. Но обичта на Алла Тала и страха на Алла Тала е съвсем различно. И колкото Алла Тала, колкото човек ще напредва в страха на Алла Тала, толкова повече ще обича той на Алла Тала. И колкото той ще напредва в обичта на Алла Тала, толкова страха на Алла Тала ще бъде над него и той ще мрази на греховете и ще върви към чистите дела и към чистота. И това е нивото, който да постигне всеки един момент вярващ човек праведен. Това е важността, че страха, за страх има молитвите и за обичта Алла Тала е създале хаджлак. Това ниво трябва да постига всеки един вярващ човек, че страха на Алла Тала и обичта на Алла Тала да бъде начина. И когато това ниво ще постигнете, тогава истинския начин ще бъдете праведни хора. И тогава ще грижите права за джемия. И това е нивото, което Хазрат Масия Маууд алейхиссалату васалам е гледале, мечтаяле, че всеки един ахмади да бъде такъв. Значи, когато построите джемия, тогава проверете на себе си, че доколко ние изпълняваме права на Алла Тала и колко молитви правиме, намаз правиме, доколко ние само чрез думи ли казваме, че ние вярваме, и колкото ние грижиме права за едно към друго, и колко ние обичаме и уважаваме. И таква, който има да се боиме от Алла Тала, без да изпълняваме, не може да бъде. Алла Тала на нас ни е казали в Коране Крим различни места заповеди, и това е заповед на Алла Тала, че праведен човек трябва да изпълнява, тогава ще бъде праведен. Някои заповеди, преди да ви обяснявам, искам да ви обяснявам, че Алла Тала казали за това, за джемиите, която стих съм чел началото, че тези хора може да бъдат, да участват в праведните хора.
Това не означава, че те ще вършат добри дела и ще бъдат от праведните хора. Тълкованието това е, че когато дума се използва са, това е, че Аллах Тала на такива хора, които във всекакъв начин са праведни и вършат добри дела в закат и жертват своето богатство, заради Аллах Тала, заради обичта на Аллах Тала, заради удоволствието на Аллах Тала, освен Аллах Тала не страхуват от никой от светските неща, наистина те са пред Аллах Тала праведни хора и те ще влизат в джамия и да правят молитвите, намази, да вършат чрез дела, чрез заповедите на Аллах Тала. Аллах ще увеличава на тях в техната вяра и напредват в техната, ще напредват в техната вяра и техните нива ще бъдат напреднали в вярата и късметли са от нас тези, които пред очите на Аллах Тала, пред Аллах Тала са праведните хора и напредват в култа Аллах и близостта на Аллах Тала. Някои отговорности искам да ви поменавам, че който Аллах Тала ни е дале, че тези заповеди Аллах Тала ни е дале, че вие сте най-добър народ, най-добър джамаат, Аллах Тала ви е създале заради хората и вие казвате, поканяте към добрите дела и вие спирате на тях от грехове. Значи в този стих Аллах Тала е казале, че той е спира от лошите дела и покани към добрите дела. И това тогава не може да бъде, когато човек в своето дела и своето думи да не бъде един. Ако нашите дела са различни от нашите думи, или думи са различни дела, тогава нашите близки хора няма да вярват на нас и няма да действат нашите думи върху тях и чуждите са по-далече. Както аз съм казал, че чрез земята се отварят пътища към проповед, но ако нашите дела не са такива, които Аллах Тала ни е казали в Куране Крим, тогава не то сме добър народ, не то сме добър джамаат, не то нашия вяра е приета пред Аллах Тала и не то са нашите молитви, намаз са приети пред Аллах Тала и не то на нашите жертви, чанда и закат Аллах Тала приема и не то е нашите думи са истински, че ние страхуваме от Аллах Тала, имаме таква. Значи, чрез заповедите на Аллах Тала трябва да прекарате живота си и това е нашия най-първия първото знание, че да изпълняваме заповедите на Аллах Тала. Аллах Тала е дал заповед, че вакулун хусна, вакулун наси хасна, вакулун лин наси хусна, че бъдете любезни и мили с хората и любезен език да използвате с хората и най-първо да бъде между вас, че вие да бъдете любезни един към друг и най-вече тези хора, които има пост, те да обръщат внимание, че да бъдат любезни преди проповед. Ние трябва да пълниме джамия с такива хора, праведни са и заради Аллах Тала изпълняват права към молитвата и някога има и оплакване от хората, че някои хора, които има пост, те са такива строги, че някои хора, които мислят за себе си, че ние сме праведни хора, те така говорят за другите, че нараняват сърцата и така после те отдалечават от джамата. И такива хора не идват в джамия. Вместо да пълнат джамиите, те после се едно опразнат джамиите. И най-първо трябва да грижиме за себе си, да поправиме на себе си. И както винаги е станало, че заради джамията има
нови пътища за, за проповед, да хора да познаете с исламска религия, иншалатала, и тук ще стане. И хора ще гледат джемията, тази джемия е много голяма и много красива. И тези хора, които идват в своето общество, трябва да, да показват тази промяна. И когато хора идват, тогава те да, ахмедиците да показват, че ахмедици вършат всеко дело за доброто на други хора. И това да бъде далечи от един ахмеди. Това е учение на Ислама и учение на Корана, че ние за своя файда не гледаме, гледаме на други хора файдата. И не само мислиме, даже изпълняваме и показваме чрез нашите дела. И построиш на джемията, те ще гледат хора тази промяна. Алла Тала, слава на Алла Тала, че той открива пътища за проповед. Така неща, случки стават, че то не може да бъдат от своя труд и от своето желание. И тук също вие ще гледате, че такива връзки Алла Тала ще ни даде, че чрез вашите думи и чрез вашите дела, че ще показвате прекрасното учение за, за Ислама и хора да бъдат като хора сами да идват с вас. Както съм казал, бъдете между си много любезни и мили. И това заради удоволствието на Алла Тала да бъде и да напредвате в любезността и, и да обръщате внимание, че това е много важна стъпка за проповед. Че човек трябва да бъде мил и за здравето на джамаат също това и заради удоволствието на Алла Тала, това е много важна, важно нещо. Дано така да бъде, че тази джамия е вече построена и джамаат да бъде спасена и да е върши делата на Алла Тала, да изпълнява и да, да пълни хората, джамията да бъде пълна с хората. И така всеки един ахмади да бъде така, както Хазрат Мухаммад салам е мечтаеле. И тази джамия да бъде пълна с блага на Алла Тала. И всеки един човек, който влиза, и той да получи блага от Алла Тала. И Алла Тала да отвори пред нас безброй пътища за проповед. И за джамия нещо да ви дам информация. Местните хора знаят информация, но за другите хора ще разказвам нещо. 1997 година Хазрат Халифатул Масих Рабе е дале името Бейтур Рахман и е казале почти 4 декар и 2 етажи са купето минарето е 76 фута и хол, кой, две холи има и едно за мъже, едно за жени. И хиляда и 500 души може да молят в един хол. И паркинг също е много обширен паркинг има. Още един хол има, където 1135 един хол и 1500 другия хол. И също има зала за проповед, кухня, има и офиси, има и спални, и има и за гостите. И много, много красива джамия е. Това, което най-важна информация е за джамия, това съм казал. Общо е почти някой бюджет
800 stotin i polovin milion. И накрая искам да чета думите на Хазрат Масих Мауд, че красота на джамия не е свързана с сградата, това е красота е свързана с молителите и тези молитви, молители, които идват за джамия, в джамия. Джамията на Хазрат Мухаммад са салам е била много малка и била е и покрива е било от листя на формата и когато е дъжд вали, валило е, водата е капило. И тези хора, лицемери и лоши хора, които са построили една джамия, джамия Зрар се казва, това е било срутено. И за джамия, Алла Тала е казала, че джамия да бъде построена заради таква. И това всеки един ахмади да вярва и да помни. И Хазрат Масих Маууд алейхи салам е казала, джамаат трябва да има своя джамия и има своя. И джамаат хора трябва да идват всички в тази джамия и да изпълняват права за джамаат. Да бъдете един и това е много голям беркет. Един да бъде, това означава, че имате някаква раздор в себе си. И прощавате малки грешки, които ви създават в сърцата омраза. Аллах Тала да ни даде възможност, че ние да изпълняваме заповедите на Аллах Тала. Амин. Сума амин. جماعت اور اتفاق میں بڑی برکت ہے پراگندگی سے پھوٹ پیدا ہوتی ہے اور یہ وقت ہے کہ اس وقت اتحاد اور اتفاق کو بہت ترقی دینی چاہیے اور ادنا ادنا باتوں کو نظر انداز کر دینا چاہیے جو کہ پھوٹ کا باعث ہوتی ہیں اللہ تعالی ہم سب کو اس کے مطابق اپنی زندگیاں ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر